Добро утро от мен, уважаеми зрители. Днес в един така по-различен формат за толкова ранен час съм с Боян Тодоров, по-известен на зрителите на Българска национална телевизия като Red Boy, нали така? Здравейте! Здравей, Флора! Добро утро! Здравей, добро утро! Днес си в качеството си на певец тук, не толкова на задаващ въпроси на случайни хора по улицата в опит да ги изложиш, предизвикайки знанията им. Това е много интересно наименование на професията ми, което току-що изказа, но да. Да. Не съм в качеството си на репортера, по-скоро на певец и създател на музика. За да представиш коя твоя песен, кой твой проект? Този проект се казва 50 на 50. Ти го знаеш това, вероятно, вече. Да, слушала съм я вече тази песен. Ако искаш, дай да пуснем да видят и зрителите за какво става въпрос и после ще ми разкажеш какво е искал да каже автора. Добре. 50 на 50, това значи 100 делено на 2. 50 на 50 ни е сметката, а ти ми висиш за подметката. Мила моя, защо правиш така? 50 на 50 ни е сметката, а ти си бъл на рулетката. Айде бегай в чорготеката. Там те чакат с отворени врати. Аре може да изкараш и некви пари. Да, пари от некой чичко, да може би. Ето пара си по лекички жени. Ако знаеш само колко ме срам, зарад тебе станах зарязил голям. Ще изтрия нашите снимки в Инстаграм и после бегам налеч от там. 50 на 50 ни е сметката. Така, сега доколкото виждам, заглавието 50 на 50, пее се основно за това, че нали, сметката ви съответно е 50 на 50. Какво е основното послание? Разбира се, тя след тази една минута продължава песента, не свършва тук, както зрителите сами могат да се досетят. Какво е основното послание на песента и на клипа? Защото аз веднага съм си записала някои критики, които ще отправя. Критики или въпроси? И двете. И двете, добре. Основното послание на песента е предадено чрез доста ирония, самоирония и чувство за хумор. Поне аз така си мисля, че е. Да. Защото когато писах песента, тя беше и като едно огледало към мен самия в период, в който след дълго време четене на нападки по моя адрес в интернет, пространството относно външния ми вид, относно, да кажем, черти на лицето ми, аз бях изпаднал в ситуация, в която толкова не се харесвах, че трябваше да сложа очила, шапка и големи дрехи, за да мога да се възприема като нормален човек, който да излезе на улицата. В тези моменти бях почти убеден, че бих направил някаква интервенция по моето тяло, за да променя това и да се харесвам повече. Както естетическите стандарти предполагат. Да, тези естетически стандарти, всъщност не знам от кой ги фиксира. В социалните мрежи в днешно време е много трудно да избягаш от перфектното тяло, перфектната визия, перфектното лице. И това е един проблем, който за жалост при някои жени основно, нали, така стереотипно познато за нас, се превръща в мания. Не става просто това да си направиш лека корекция на устните или на... Да, доста силно застъпено е в песента, на няколко места пееш за пластичните корекции. Има ли, как да кажа, някакво такова негативно наслояване според теб на това да коригираш нещо по тялото си? Твърде много ли е в днешно това време? Това казвам, че според мен, когато се превърне в мания, като всяко едно друго нещо, то става вредно за човек и за психиката му, защото от там нататък... Според мен минеш ли определен брой на корекциите по себе си, ти става като пристрастяване. Ти забравяш как си изглеждал в началото и вече след всяка следваща операция ти се струва, че може и още да се променя, може и още да се прави. Хайде сега носа, хайде после ушите, хайде скулите, хайде брадичката, хайде веждите, хайде устните. Това са хайде, нали, вече и по тялото да вземем малко от тук, да го сложим там и така нататък. И това според мен кара хората да се чувстват още по-неуверени в себе си, още по-несигурни. Добре, но само за да изчистим това в крайна сметка, ако примерно имаш някаква естетическа черта, която не харесваш в себе си, мен винаги ми е било интересно, защо
човек да не я коригира в крайна сметка. С това съм съгласен. Ако имам нос като квачка... Какъвто ти нямаш. Да, нямам, но може и да имам. Защо в крайна сметка трябва да се притеснявам да коригирам това? Не трябва в днешно време, както виждаш, това е страшно така популярно сред младите хора, особено. Но това казвам, ако е еднократно или ако е с цел здравословна или примерно има хора, които са им не просто не си го харесват, ами примерно едната преграда е по-тясна от другата. Това им пречи на дишането. Това са окей неща. Както казах, козметични неща за корекции на устни, на такъв тип по-дребни елементи, окей. Но когато това стане с наслояване, както ти го каза, и започне да се скрива човек под тези операции. Той изчезва. Изчезва оригиналната му същност, изчезва оригиналното му лице. А какво означава, че 50 на 50 ни е сметката? Това феминистко ли е за силни независими жени? Ами, не знам дали е феминистко, но по-скоро е с така намигване към тези изказвания на днешните силни независими жени, че те могат тотално сами да се справят и не им трябва мъж и могат сами да си плащат сметката. Аз им напомням, че не е нужно сами да поемат цялата отговорност, може да си я споделят с мъжете. Ти плащаш ли сметката на първа среща? Да, на първа среща. Или казваш 50 на 50 ни е сметката? Не, но тук нататък може би ще го казвам така за смешката и после вече ще я плащам. Нали? Или първо ще я платя при сервитьора и след това... Какво смяташ за наратива, че всеки влогър пусна песен, всеки в публичното пространство? Този наратив беше преди 4 години. Аз в момента не виждам влогърите и инфлуенсерите да пускат песни. Сега е по-модерно да се правят реалитите. Да. Нали, така по-скъпи проекти. Да. То градира, защото и публиката се учи и очаква повече и повече. Но това е, че при мен създаването на музика, на песни и въобще пеенето като... Като... Как се вързват с това, което правиш? Да, това трябва да казвам, че това не е нещо като самоцел, защото сега е популярно и аз трябва да направя песен, защото другите правят песни. На мен това ми е мечта от дете. На традиционната сцена аз всъщност пея джаз музика и класическо пеене и мюзикъл. Така че тази песен е доста различна от музиката, която по принцип изпълнявам. Това е редно хората да го знаят. Ето сега началото на месец имахме един концерт в студио 1 на БНР, където ти също работиш, но не знам дали дойде да гледаш. Не съм, съжалявам. С удоволствие ще хвана следващия, знаеш, в нашето заето ежедневие. Разбира се. Искаш ли да видим как реагираха всъщност хората, които ние двамата решихме да попитаме на улицата, дали харесва твоята песен, какви бяха съответно техните реакции? И то беше ексклузивно, тя още не бе излязла. Още не бе излязла. Ами хайде да ги видим. Питаме непознати хора какво мислят за новата песен на Боян. О. Ага. Добре. Факти, брат, факти. No far. Iconic, no iconic. Това е следващия български хит след стария Криско. На нивото на Веско Маринов ли? Не, никой не е на нивото на Веско. Да, наистина, много го надценява. Да, все пак. Добре, кажи честно колко би оценил от 1 до 10. Веско Маринов е 10. 7.5. Това е много добре! Как ти се стори този младеж? Доста добре. Не съм Веско Маринов, разбира се, но му бях на концерт миналата седмица. Ти си фен на Веско Маринов? Да. Това аз съм е... фен като цяло на българската музика от по-близкото минало, да се каже, от 80-те, 90-те, но се радвам на артистите, които до ден днешен продължават. Веско сподели, че това му е 30-ти албум. Да. Така че 30 албума, кой си въобще може да си мечтае за това? То е толкова непостижимо за мен. Кои са ти в музикален аспект идолите? От българската сцена или от световната? Може и от двете. От българската сцена може би изпълнители като Миро, изпълнители като Любо Киров, които... Разбира се, Васко Найденов, Веско Маринов, Тони Димитрова, това е моят най-голям идол, всъщност. Да, аз нямам търпение да имам някой ден шанса с нея да работим заедно на една сцена. Да, хора, които са устояли на времето и са автентични до ден днешен с музиката си и успяват да накарат и млади хора да се интересуват и да слушат музиката им, защото тя остава вечна. От световната сцена не мога да ти кажа толкова са много, може би Dire Straits като група са ми любими напоследък, така активни. А какво те, как да кажа, вдъхновява да правиш музика? Какви са, има ли някакъв процес, който се случва? Казваш, че сега искам да напиша песен за това и това, примерно за Русе.
Или за Стара Загора. За Русе. За Русе винаги бих могъл да напиша песен. Да. И тя би била толкова хвалебствена като марш от преди 100 години. Ние в Стара Загора вече имаме песни за нашия град. Да, вече. Които никой не знае, даже може би местните не ги знаят. Но това е друг въпрос. Нека да не поставяме Русе до Стара Загора все пак. Защото просто Стара Загора е много повече. Процесът при мен по писане на песни се случва много спонтанно, най-често докато се движа на някъде или правя нещо друго, не съм пряко ангажиран с мисълта, сега трябва да напиша песен. Точно това си говорихме вчера с един мой приятел, който прави музика. Идеите си идват в главата ми, било то първо текста или директно с мелодията, оттам нататък се срещам с хората, с които аранжираме самата мелодия, правим самия аранжимент и песента влиза вече в една рамка, която би била годна за слушане след това. А социалните мрежи как повлияха на музикалния бранш? По-хубаво ли е това, че човек може да качи песен и тя да стане някакъв хит в TikTok, да избухне, или някак си се парцелира терена, така че хората знаят само 15 секундни откъси от песни? Това е до голяма степен така, което казваш, така че бих го изказвал като проблем. От друга страна е хубаво, че по-лесно човек може да достигне до по-широка аудитория, но това пак е нож с две остриета, защото до по-широка аудитория достигат и меко казано простотии, които децата пеят. Вчера имахме такъв експеримент по улицата. Няма да цитирам песните, които 10 годишните знаят, но когато аз бях на 10, слушах Дивна и Миро и началото на Криско, на леката версия на Криско. Ето, Криско, малко... Да, но сегашните са много по-тежки случаи. Ами, в крайна сметка, да, в социалните мрежи абсолютно всичко става популярно. Да. Вярваш ли, че когато човек, вложи много усилия в нещо, социалните мрежи му предоставят начина то да достигне действително на всички? Това пак е субективно. За жалост не е. Всеки, който е вложил много труд в даден проект, пожен в успех след това. Не знам на какво се дължи. Алгоритмите постоянно се променят в социалните мрежи. Борбата за това, кое ще се гледа повече, е жестока, тъй като вече в днешно време всеки втори бълва съдържание, дори да не е професионалист в сферата си. И да, сложно е да се котираш. Какъв съвет би дал на нашите зрители, които може би... Съвет? Да, които... На хората, които те гледат, хайде така да го кажем, които искат да се занимават с музика, но се притесняват от това. Какви ще са реакциите? Аз това, което казах и по-рано, много разделям музиката, която правя, от музиката, която изпълнявам. Така че бих казал на хората, които искат да се занимават с това комерциално, да са в популярната сфера, да правят това, което им харесва, но да преценят дали то е начинът да достигнат до голямата аудитория и дали това въобще им е цел, тъй като двете неща се различават. Много ти благодаря още веднъж. Пожелавам успех на песента и на кариерата ти в социалните мрежи. А сега нека зрителите да останат с новините на Българската национална телевизия.